Какво мажеш? Нищо, баница. Баница? Баница. И така. Режа носа. Режеш с ножа? Така би още топа. Да. Голям. Голям. Айде готово сега, хъпни малко. Готово. Така. Айде хъпни сега. Хъпни от баницата. Къде? Ето тук, където е намазано. Айде. Вкусно ли е? Да. Сега мажа. Ето Дими. Виж какво направи. Купаш. Грамо. За кой мажеш тая баничка тук? Пепче? Както е тук. Това за кой го мажеш тук? За Пепче. За Пепче и за кой друг? Пепче. Та много голям нож. Много голям, да. И на Дико ли ще намажеш баничка? Сега мажем. Да. Дико той мажа, като е много пълно. Много е пълно. Ама ти много сира не слагаш. Да. Много сирети. Оп! Я го виж какво го правиш. Купафим. Пада долу. Айде, вземи и друго. Ето. Ами да. Ето. Защото падна. Да. Има работа. Да. Как много пълно. Не можа пълност. Не тази нож. Какво стоя нож? Това нож не даже нож стоя. Не, там не мъжи, тук мъжи тези. Тези тук. Така Пепи папа си. Папа си беше и така баш. Айде, Пепи да папка. Хоп. Те мъжи не